Задавам само един много лесен въпрос, който често ми дава достатъчно информация. Имате ли овърдрафт? В огромна част от случаите отговорът е да. След това питам нещо още по-важно. Как го използвате? И в този момент картината обикновено се подрежда сама. Овърдрафтът по дефиниция е краткосрочен инструмент за управление на ликвидност. Той позволява на бизнеса временно да бъде на минус, когато има разминаване между плащанията и постъпленията. Парите влизат по сметката, овърдрафтът формално намалява, след което отново може да бъде използван. В това е логиката му. Движение и ротация. И да, овърдрафтът може да се използва за заплати, за осигуровки, ДДС и други текущи разходи, когато приходите са заработени, но още не са постъпили. Това е напълно нормално, ако след това лимитът реално се освобождава и балансът се изчиства. Така работят стабилни и добре управлявани бизнеси. Проблемът не е в това за какво се харчи овърдрафта, а как се държи във времето. Масовата практика, която виждаме, овърдрафт, който почти никога не се занулява. По сметката влизат пари, овърдрафтът формално намалява, но почти веднага след това и средствата излизат и сметката отново остава на минус. На хартия имаме движение. В реалност овърдрафт се използва като постоянен ресурс, като наличен капитал на разположение. Юридически това е овърдрафт. Икономически обаче той вече функционира като дългосрочен кредит. Точно тук започва подмяната. Инструмент за време се превръща в заместител на капитал. Вместо да покрива кратки периоди, овърдрафтът става част от бизнес модела. Фирмата свиква да работи постоянно на минус, но го възприема като нормално състояние, защото оборотът върви и сметката не спира. Банката допуска това, докато има обороти, регулярни постъпления и активно движение по сметката. Това показва, че бизнесът генерира паричен поток и може да обслужва задълженията си. За нея овърдрафтът остава контролиран кредитен риск, който е активен, обезпечен от текущи обороти и носи лихвен доход. Проблемът е, че този комфорт създава фалшиво усещане за стабилност. В един момент минусът вече е близо или над лимита и овърдрафтът не стига. И тогава започва следващия етап. Отива се в друга банка, взима се по-голям овърдрафт, рефинансира се стария. Проблемът не се решава, а се увеличава. Моделът остава същия, рискът става по-голям. Овърдрафтът не е инвестиционен инструмент. Той не е за растеж, не е за оборудване, не е за още малко, за да тръгнем. Той е скъп ресурс и добре работи само когато се използва кратко и се освобождава. Колкото по-дълго един овърдрафт остава постоянно усвоен, толкова по-ясен е сигналът, че бизнесът има проблем с модела, с паричния си цикъл или с ценовата си политика. Затова за мен, когато един бизнес използва своя овърдрафт неправилно, това е достатъчен показател, че в този бизнес има проблеми за решаване. Вие как използвате овърдрафта си? По предназначение или не съвсем?